продължаваме откъдето спряхме. Да, целта ни сега беше да си намерим айрон и да си направим кофа. Да. Сега си направихме честчета. Си оставим някои работа тук, че ако умрем, да ни ги търсим. Чакай да си я вземем. Ако ще се изкачваме нещо. Добре. Отиваме. Сериозно сме лека по лека. Ама много лека. О, виж как ме гледа тая кокошчица тук. Аз не мисля, че не мисля да не влизам в нея, защото вече разгледах, влизам в нея с другата. Да видим какво има тук. Айрон дали има. О. Много е дълбоко. Страшно е дълбоко. Аз ще умре. Умре. Супер! Малко зомби. Много мразето и малко зомби. Много се бързи. Ей, майка ти, малко зомби да ни казвам. Направо. О, 17 левел. Как? Не знам кому се направи. О, точно за меч. Сега мажа зомбита, мумбита, тъпи такива. Обещавам ви, хора, мажа ги. Мажа ги, смазвам ги направо. Няма да ги оставя да ме бият. Няма. То съм. Искам да ги вземам просто. Тук беше, нали? Насам. Да, е тук. Аре, не мога да ударя. Бе да теба, в малкото зомби да теба. Аз не мога да го убия, бе. С тия гадни зомбита. Баси. Пак меч трябва. Ужас. Направо ужас. Бе, отивам с кирката направо. Какво да му направя сега? Код да е? Ще го убия. Той е на много малко димича. Само един удар трябва да му направя. То ще умре. Ма не мога. Само на един удар и умира. Аз не знам как се е изпълнил там. Дано поне... Ето го! Yes! Чета крипър. Не крипър. Как се казваш ти? Тук е, тук. На къде беше, бе?
Нали откъде идвам аз? Тук ли? Тук насам ли беше? Та си ама. Тук. Нататък. Тук нататък. Тук. Спускахме надолу. Някъде. Да се намеря нещата. Къде са? Какво се случи? Тук? Натам ли беше? Ето тук беше. Оф, не беше тук. Нали от тук тръгвам? Изтриване на... Тук? Ти? Тук? Тук ли беше? Аз нещо се обърках тук. Ето, ето, ето. Намерихме го. Добре, намерихме айрон. Ще се изхраним с метал. Къде бе? Ох, кофе, колко ти искам. Много яко. 2 айрон, супер. Ти. Да оберем тук. Не знам първия път как просто го видях. Не знам как се стана, че го видях. Как се получи това нещо, че го видях. Леста му са. По-добре да се прибирам, защото утре е денят тук в играта. Не. Бързо, бързо. Оф. Много съм бърз, майко. Абе. Сега ще се обира работи. Той да умира там. И пак 17 лева му пусна. Гатякото. Умри, умри, бе. А така, бе. Гледай колко неща е спусна тук. Прекалено много умирам. Тук ли, тази дупка ли беше? Коя дупка? Пак се обърках. Първия път много голям късмет съм изкарал, че съм намерил пътя. Направо страшен късмет.
Чакай да огледаме нататък. Как са нещата? Ето още айрон. Цял ден имаме на разположение да копаем. Добре. Тук свършва. Тук как е? Тей. Значи от тук минавах така. И от тук така. Или пък не. Къде беше? Надолу беше. Ето. Тук. Тук беше. Тук не беше. Тук някъде се пъхнах. Дет никой не знае къде. Ама добра мина, общо взето, доста нещо обрах от нея. В пържулите ми отидоха. Някой зомби ги хапна. Не, наистина говоря. Май се случи. Ето е тук. Намерих го. Млъкни, бе! Съжалявам, майка ми ма вика, няма да я послушам, разбира се. Нещо е полузаспала вече. Нещо ма вика сигурно вече. Съжалявам, но майка ми иска ябълки да ям. Разбира се, аз няма да ям ябълки. Сега иска да говорим. Досадна работа. Добре е да се връщам в къщата. Вече имам 46, само 18 лева. Вижте, в тази версия нещо има бъгване с левел и аз на другия ми канал. Имам едно нещо, ама друг път ще ви кажа. Добре, аз мисля това да е краят. Абонирайте се, лайквайте, пишете коментари, абонирайте се и за другият ми канал, който е, как се казва, Милен Иванов, на името на баща ми. И